Добро утро, YouTube! Днес ще ви покажа един мой ден на село. В момента не пия кафе, пия горещ шоколад. Това е комбинация от мляко и шоколад. Намирам се в село Студена. Вижте гледката, е тук на терасата. Излизам си и си гледам, тук пия си и ми е приятно. Я, котката ме вика от това. Майци! Айде, майци! Общо взето днес ще ви прекарам през един ден на село. Така че абонирайте се за канала с камбанката, харесайте видеото и приятно гледане! Здравейте! Какво да ви кажа? Както виждате, на село си е най-добре. Защо? Биопродукти. Тук толкова труд съм положил, че си нямате на представа. Когато човек полага труд към градината, следователно след това си я обира и си хапва така. Чудесна чушка. Тук са ми доматите, които са отвън, извън оранжерията. Поливам ги всеки ден, по 2 пъти, сутрин и вечер. Мато, еда мато. Ето това. Яде ли днес? Нали ти оставих да ядеш? Елате сега да видите какво имам в оранжерията. Значи, в оранжерията имам домати и краставици. Аз съм луд фен на домати и краставиците. Ям постоянно домати и краставици. Тук се поливат пак 2 пъти на ден, сутрин и вечер. И доматите растат и стават толкова вкусни и не са пръскани. Няма нужда да се мият, само ги забърсате леко и си окапвате целия домат. Е така. Какво е предимството да си на село? Предимството е в това, че можете да си поставите градината. Имате дръвчета, елата ви покажа. Имате дръвчета, които обирате, слагате си компоти, може да си сложите ракия да си направите. В случая, тук имаме круша. То не е една, крушите са няколко. Това е една от крушите. Която круша е по-зимна. Имаме круши, които са леко по-жълтели. И какво правим с тях, когато са паднали? Събърсваме ги и евентуално отхапваме и ядеме. Няма химия, няма ГМО. Също така имам и предимството да си гледам и животни. Ето тук имам пиленца. Не сте си изяли житото, как ме клюцна. Така, клюцвайте. Кълват, искат да ми изядат жив. Гледаме това как дърпа. Злобно е. Имаме куче. Е там. Казва се Дон Кихот. Тук имаме череша. Това е череша. От нея си береме череши, слагаме компоти. А това е вишната, от която също се слага компот. Тук имаме слива, която слива вече я няма. Грозде. Отпред имам грозде, което грозде е пак за вино. Сега, стига Дон Кихот, стига! Елате насам да ви покажа двора отпред. Когато живеете на село, винаги има работа. Ето, примерно, тук съм направил за дървата. Имам си дърва за зимата. Нямам проблеми, защото тук се огряваме на дърва. Ние сме на село, ние сме в града. Макар че и в града се отоплявам пак на дърва. Топлината от дървата и от тока и от газта нямат база за сравнение. Тук за малките деца басейн. От време на време аз влизам. Ето виж една круша. И още една. И стигаме до сливите. Тези сливи са уникални на вкус, но още не са готови. Малко са зеленки.
Тази даже в случая е червива. Има черви. Затова няма да я ям. Метам я. Като навсякъде, тук си имаме и кът за отдих, който кът можете, когато ви е горещо, в летните дни идвате и си посядате, както аз, и си седите на сянката от моето грозде, което на есен ще се превърне в вино. И така се живее на село. И е добре. Ще се видим с вас от залата, защото трябва да тренираме тези вкусни плодове. Това месо, което ям, трябва да влезе в мускула. До после. Дойде и време за тренировката, която ще се проведе в Next Level Fitness Club Перник. Наскоро отворен. Идвам за пръв път. Така че да проверим дали наистина е добър фитнес. Общо взето това е залата. Ето тук има зала за кросфит. Ето и как изглеждат туалетните. Мъже. Добра зала, голяма. Там има дъмбели. Макс е 40 кг на дъмбелите. Аз правих рамене и ръце. Колко пар са. Идеално. Това е залата, аз съм доволен. Така приключих тренировката. И една тренировка е 25 лева. Единична. Картата е 90 лева. 89. Препоръчвам ли залата? Ами да, препоръчвам я. Ако мислите си извадите на карта и да тренирате, иначе всеки път плаща по 25 лева. Не си заслужават. Има сауна, има някакви неща, това ще ви покажа. Това е сауната, дали работи, нямам никаква представа. О, да, работи. Тук това най-вероятно отново сауна. Тук може да си настроивате, мисля, че градусите ли са това. Ето и тук, 40 градуса. Даже в тия 25 лева включи сауната, така че мисля, че си заслужава. Бих посетил отново този път и с сауна накрая. Ето тук има душове. Виждате в тунел. Ето и душовете. Мисля, че залата има всичко необходимо, за да изградите солидно количество мускулна маса, като моята. Така че да, препоръчвам. И завършвам вечерта си с малко по-необичаен начин. С ето този десерт. Крем карамел. Допивам водата. Ставам и си тръгвам. Така че благодаря ви за гледането. Абонирайте се за канала и ще се видим в следващото видео.